Здравейте, мили приятели! Сега ще ви покажа как може да се погрижите за вашите очи. За здравето на вашите очи се грижи Lutein Max. Lutein Max е с 30 капсули и на Dr. Nature's се препоръчва безспорно това е формула номер едно за грижа за очите. Дори и при болни и с проблеми с очите и при здрави може да ползват този продукт, тъй като за профилактика повечето пъти го взимат. Имам поръчка за тези опаковки и сега ще ви разкажа за него. Може да поръчате на телефон 0889893098. Кода на продукта е 30086. Подобрява зрителната острота и спомага за нарушение на зрението. Намалява риска от катаракта и развитие на възрастова мускулна регенерация. Намалява риска от очни заболявания при диабетици и пушачи. Укрепва капилярите и предотвратява образуването на тромби и в ретината. Подпомага функциите на окото. Също преди и след операция от катаракта. Подобрява адаптацията на окото към светлина, от светлина към тъмнина. Препоръчва се при нощно шофиране, помага при синдром на уморените очи и при интензивна работа с компютър в условията на изкуствено осветление. Е много полезно да го приемате. Супер формула с лутеин, без проблем го поръчват хората и непрекъснато го ползват. Съдържа и червена боровинка, бета-каротин, гинкобилоба, още активни съставки, хиалуринова киселина и можете да ми се обадите, да поръчате, тъй като също съдържа витамин B2, цинк, мед, селен, в него се съдържа ленено масло. Бъдете здрави, мили приятели, и